искам да обърна внимание на една много сериозна книга на моя приятел, колега Велизар Енчев, един от най-талантливите телевизионни журналисти, човек с широка обща култура, с много достойно, почтенно журналистическо поведение. Имам някои различия с него. Аз съм му казал, че абсолютно точно критикува и БСП. Големи заслуги има в своето талантливо изобличаване на депесарщината, на догановщината. Така, но така има основание да напада и Бойко Борисов, но според мене трябва да засили и своята критика към червената върхушка, която управлява България много по-дълго от Бойко Борисов и руши България много по-дълго. 18 години, докато Бойко Борисов само 3,5. Но да се върна към тази книга. Много талантлив текст ни предлага Велизар Енчев. С тая книга аз бях в разузнаването. Това е първата книга на един офицер от Националната разузнавателна служба с работното му дело зад граница. Велизар Енчев е достоен капитан на българското разузнаване. През цялото време, докато е посвещавал се на тази дейност, е работил като истински достоен родолюбец за България. Давал е куп сигнали, и писмени, и устни, и телефонни, и всякакви, за неща, които застрашават националния суверенитет, националното единство, националното спокойствие на държавата, и това му прави чест. Вътре има чудесни странници срещу македонистите, които зверски отричат факта, че Република Македония е неделима част от историята на България. Всичко това е показано от Велизар Енчев с много силни доказателства, аргументи. Между прочим, неговото слово не е само логически силно, то е много емоционално отцветено, много темпераментно, заредено с много хъс, с много мисловна енергия. Така. И куп други неща ще научите за историята на Югославия. Още от нейното създаване през 1918 година. За престъпната, още веднъж моля да се покаже Федър План, оператора да поставя. Енчев дава изключително много аргументи и свои собствени разсъждения за чудовищната имперска политика на Югославия, която има претенции тук да бъде чорбаджията на целия Балкански полуостров и даже много повече от това. По един чудесен начин той разкрива неща, за които аз също съм ви говорил. Как е безумие да се говори за наличието на македонска нация и на македонски език и как този език, и аз съм ви казвал македонския, не е нищо повече, освен един просташки, посърбен и развален български диалект. Каза го в ефир, когато гостувах на Велизар Енчев в СКАТ, и сега ви казвам, че македонския език, в кавички език, е български диалект. Нещо повече, македонците, т.е. българите в Македония, те не са никакви македонци, знаят, запомнили се, употребяват чудесни български думи, които ние, тук българите, на наша територия, на територията на България, сме забравили.